NLP или невролингвистичното програмиране е приложна психологическа наука, която изследва поведението на хората. Защото човек винаги показва своето състояние. И наблюдавайки чисто външни параметри, като начина на поведение, начина на движение, особено движенията на очите, ние можем да направим заключение за мисловните процеси на човек, за неговите вътрешни състояния, за неговите мотиви. И NLP дава тази уникална възможност човек да бъде прочетен. И е изключително интересно, ако разгледаме царя като продукт. Как се случва така, че този човек, който почти не е известен в България, идва и става лидер? Той гениално говори, без да казва нищо конкретно. Когато ние говорим нещо неконкретно на хората, всеки от хората си спомня някакви абсолютно конкретни неща. Или той се обръща към своя вътрешен опит. И по този начин той влиза в състояние на транс. И по същия начин царя поставя такива рамки, празни рамки, в които всеки вкарва нещата, които са близки, които са важни за него. Той казва: вервайте ми, всичко ще стане, когато му дойде времето, и важно е най-важното. И хората вкарват в тази рамка своите въжделения, своите желания и своите очаквания. И проблема единствено е, че не е ясно кой за какво отговаря, какво ще направи царя, какво трябва да направят хората. И напълно нормално е, когато имаме спасител и жертва, какъвто е в случая на народа, тази жертва да се превърне в преследвач, когато спасителя не изпълни очакванията на хората. И за това накрая всичко завършва по този начин. Тоест народа става преследвач на царя. Ако такива са отпадналите сцени, какъв ли е филма? Момчето, което беше цар. Една единствена прожекция на голям екран на 15 юни, зала 1 на НДК. Билети на касите на НДК и в мрежата на ивенти.